Здравейте на всички! Чуваме ли се добре или трябва да говоря малко по-високо? Окей. Така, избрах темата днес да формулирам по ето този начин. Тайният живот на молекулите. За да си дадем сметка дали сме наясно с невидимия свят около нас. Аз живея в този невидим свят и сега за следващите 10 минути ще ви направя част от него. Искам и се да започна с една представа за това всъщност колко е голяма една молекула. И за целта ще ви помоля да си представите един стадион и една кърфица. И тогава ще ви кажа, че една молекула е толкова по-малка от главата на една кърфица, колкото главата на една кърфица е по-малка от огромен стадион. Това е може би една полезна представа да имате следващия път, когато намерите кърфица по средата на стадион някъде да се размотава. Така, именно точно тези малки размери правят молекулите невидими. И причината е съвсем проста. Просто светлината, която ние използваме да опознаваме обектите, има лошия навик да минава през и покрай такива малки обекти, все едно, че те не са там. Затова ни се налага по някакъв друг начин да ги следим и да ги виждаме и да ги изследваме. И ето сега тук ще ви покажа една много известна жена в науката. Това е Розалинд Франклин, която преди време стана известна с това, че пусна един много тънък рентгенов лъч през една такава гнусна неугледна слуз. Всъщност тази гнусна неугледна слуз беше изолирана, пречистена ДНК. Не знам защо обаче хората много се изненадват, когато разберат, че ДНК, молекулата на живота, изглежда по този начин. Не знам, може би си представят някаква розова течност с брокати, миризма на рози или нещо от сорта. От другата страна на тази установка тя поставя една така фотографска плака и получава ето тази размазана картинка от петна, която на вас може би нищо не ви говори, но всъщност за специалистите по метода тази картинка демонстрира и доказва, че ДНК има онази форма, с която сме свикнали да виждаме в учебниците по химия и биология. Днес по-скоро асоциираме имената на Уотсън и Крик с тази структура на двойно-верижната спирала. И това е защото шефът на Розалинд Франклин показва тази снимка 51, както е известна и наречена, на Джеймс Уотсън, без знанието на Розалинд Франклин, при което той получава един такъв внезапен еврика момент. Това е едно много интензивно преживяване, при което като на кинолента ви минават всичко това, което знаете за обекта, химическия състав и изведнъж всички парченца от пъзела започват да се подреждат и получавате една своеобразна картина. Това всъщност е едно фундаментално откритие. Така. Друг метод, който използваме, това е ядрено-магнитния резонанс или ЯМР, както може би сте го чували. Само че за разлика от този медицинския, който може би някои от вас са виждали, лекарите получават директно изображение на обекта, който слагат вътре. Докато при нас ние получаваме по-скоро ето тази грозна космата функция. И причината е, защото метода се състои в това вие да изпратите един радиосигнал срещу пробата си и след малко тя ще ви върне друг радиосигнал. Сега, благодарение на чудото на съвременната техника, аз успях да превърна този сигнал в звук, така че вие сега да може да имате възможността да чуете как звучат молекулите. И ще започнем с една любима молекула, това е захар. Продължаваме с една друга също любима молекула, това е ментол. И сега, ако ги слушате двете заедно, ще получите първа симфония от един ментов бомбон, да речем. Сега. Благодаря ви. Следващата молекула е горчива и не е много приятна. Това е стрихнин. И след като видяхме, че молекулите могат да говорят на някакъв такъв странен извънземен език, възниква въпроса какво всъщност ни казват. Много просто, те всъщност ни казват как изглеждат. Защото ако обработите този сигнал, който ви показах, вие ще може да възстановите ето тази картинка, която виждате тук на екраните. Сега, явно за захар това не е много ценно, защото знаем как изглежда захарта, но тъй като химията е единствената наука, която сама създава обектите на своето изследване за нови молекули,
тази информация е по-ценна от злато. Така че това е един изключително важен метод за нас. Другото много трудно нещо, пред което са изправени химиците, е да контролират молекули, да ги управляват. Защото общо взето те имат навика да правят каквото си поискат. И аз преди време получих ето този патент, който е за една технология, посредством която вие може да подредите много голям брой едни такива дълги верижни молекули, като ето тази, и да получите всъщност материал. Това е много важно, защото за да може да държите нещо в ръцете си, то трябва да съдържа много голям брой молекули, като например ето толкова. Сега, по мои изчисления, вашата захарница съдържа ето толкова молекули захар горе-долу. Така че ето това е един образец. Всичко това нещо тръгна от ето това изображение, което е материала погледнат под микроскоп, след като по време на един спектроскопски анализ не се наложи ние да минем през материала с един лазерен лъч, който виждате ето там. И това, което видяхме, беше изумително. Защото предполагам, че това ви говори също толкова, колкото снимка 51, но ще ви кажа, че за човек, който познава материала, наличието на ето тези цветове тук отстрани, показва, че в момента, в който светлинният лъч е преминал през там, е протекал електрически ток, който означава, че това е един органичен полупроводник и вие може да направите много ефтина, еластична, гъвкава слънчева батерия. За какво друго могат да се използват тези органични полупроводници? Ще използвам кадрите от един футуристичен филм, това е Червената планета, където там космонавтите използваха едни такива устройства, които се разпъваха, се разгъваха и се получаваше един такъв голям еластичен дисплей. Всъщност това бъдеще не е толкова далече, защото вече една популярна фирма за електроника е направила подобен еластичен дисплей. И ето тук може да го видите. По-лесно е да се направи, разбира се, монохромен, като ето този електронен вестник, който се разгъва и се сгъва после компактно. Другото, което може да направите, са ето такива еластични светодиоди, които при нужда може да оформите, да кажем, по ето този начин, като светещи тапети, които могат да дават такава мека дифузна светлина, подобна на тази, която получаваме през деня от прозорците, да кажем. Така. Другия подход, който може да използвате, това е подхода, който аз наричам молекулно лего. Вие буквално може да сглабяте молекули, ако ги познавате достатъчно добре. И сега ще ви демонстрирам едно такова лего. Ако това е една стъклена пластинка, тя на повърхността на молекулно ниво изглежда ето така. Тя може да се свърже химически с ето тази молекула, а тя от своя страна с ето тази щипка магия отгоре да промениме тази група. И още една, за една още малка модификация. И вече може да залепим една по-голяма молекула, като тази протеинова молекула. Тя е антитяло. И тя изглежда ето така. От своя страна антитялото може много избирателно да се свърже с нещо, което наричаме антиген, което на практика е друга протеинова молекула, която от своя страна може да бъде свързана с по-голяма частица, като например вирус, бактерия или друга еукариотна клетка. Сега, ето така изглежда една червена кръвна клетка, която селективно се е залепила на тази стъклена повърхност. И по принцип за такъв вид експерименти се нуждаете от изричното писмено съгласие на донорите на биологичен материал, че те са съгласни вие да го използвате в някакви експерименти. В случая такова съгласие не беше необходимо, тъй като антителата са мои, а червените кръвни клетки бяха любезно предоставени от колежката от другата лаборатория, която между другото е някъде тук в залата. Роро, ще помахаш ли на хората да видят донора? Ето я там отзад е седнала, се е скрила. Така. Безспорно хората, които ме познават, знаят, че моите любими молекули, това са светещите молекули. И аз бях много изненадан, когато видях, че има вече човек, който използва тези светещи молекули в изкуството, защото онези красивите картинки на сцената, където тя каза, че използва ултравиолетова светлина, всъщност са такива. Тези молекули не са прекалено далече и от вас, защото всеки един от вас ги има вкъщи, независимо дали обичате джин с тоник, който съдържа един синьо флуоресцентен хинин. Или просто си перете дрехите, защото на практика всички прахове за пране днес съдържат такива молекули, които се полепват по вашите дрехи и когато вие излезете на светло,
ви създават илюзията, че те са изкрящо бели или просто, че те са по-бели, отколкото всъщност са. Така че това е много полезен подход. Тези молекули са ми любими заради начина, по който те си общуват, начина, по който те могат да обменят енергия една с друга. И ако това сега е една такава молекула и я удариме с една порция светлина, тя преминава в нещо, което ние наричаме възбудено състояние. Изобщо ние химиците май много обичаме да удряме някакви молекули, защото всъщност всеки метод, който ние наричаме спектроскопски, се състои в това. Да удариш една мощна плесница на атома или на молекулата и да видиш какво ще се получи. Сега, в това възбудено състояние тази молекула може да излъчва електромагнитно поле, което буквално като антена може да бъде прихванато от друга близко стояща и по този начин тя също да реагира по този начин. Другите, които са по-далеко, буквално няма да ги огрее. Така. Днес тези светещи молекули са един мощен аналитичен инструмент в ръцете на химици и биолози, които всъщност ни разкриват този таен живот на молекулите. И когато се отнася за вашите клетки, ще ви кажа, че световната научна общност вече е много горда със себе си, че разбира цял 1% от това, което се случва във вашите клетки в този момент. И така, вече 10 минути ви се хваля какъв съм щастливец, че имам възможността да работя наука именно днес, а не да кажем през средновековието, когато може би щяха да ме декапитират или нещо от сорта. Защото действително науката е нещо много красиво и всички ние участваме в нея по един или друг начин. Благодаря ви.